опитва да наложи контрол върху ски училищата с новото си направление за професионални инструктори. Това становище изразиха от Сдружението Българско ски училище. От организацията са категорични, че това е опит за монопол от страна на федерацията. Съществува сериозна опасност от рязко влошаване качеството на предлаганата услуга от неуредици и несигурност на пазара на тази услуга, които неминуемо ще компрометират предстоящият зимен туристически сезон. Според ръководителя на направлението с ски инструктори обаче, инициативата е напълно законна и няма за цел да атакува членовете на сдружението. Целта на федерацията е да създаде строги правила и норми, които да бъдат спазвани при лицензирането на ски учители у нас. Всеки има нужда от това нещо. Значи всеки един курорт, всеки един директор на училище, всеки един турист трябва да получава най-доброто, а и смея да твърда, че качеството е брутално занижено и това не е факт от работата на федерацията, а факт от работата на сдружението. Следващите дни ще бъдат направени проверки от Министерствата на спорта и на икономиката, енергетиката и туризма, след което институциите ще се произнесат по казуса.